предстои да влезем под куполите на този свещен храм, Дом Божий, за да прославим паметта на един от дивните преподобни служители и проповедници на Словото Божие, да почетем небесния български закривник, свети преподобен Иоанн Рилски Чудотворец. Неговата памет, както знаем, се почита три пъти тържествено в годината. На 1 юли, когато си спомняме за един свещен момент на пренасянето на неговите свети мощи от Търново в Рилската света обител. 18 август, когато почитаме и си спомняме за неговото отхождение от този свят, спомняме си за неговата блаженна кончина. И днес, на 19 октомври, когато си спомняме за още по-дивен момент от историята на нашата църква, свързана с живота на св. Иоанн Рилски, а именно на днешния ден, по вдъхновение Божие и по насърчение на светеца, неговите духовни последователи, братята на Рилската света обител, тогава живеещи в пещерата, където е и днес гроба на светеца, отварят неговия честен гроб, намират неговото тяло нетленно и го пренасят в град Средец в София. Това е днешното събитие, което възпоменаваме. И то е радостно, то е благодатно, то е честито за всеки един от нас. Защото виждаме, че онзи, който се потруди в святост по време на своя земен живот, който се отдели от света и отиде в пустинята Рилска и възрасна в молитва като огнен стълб пред Бога, Бог го удостои с нетленно тяло, с тяло, което да благославя, да освещава, да подкрепя и да изцерява благочестивия и православен христолюбив народ, не само по цялата Христова православна вселена, но и на нашия измъчен и изстрадал народ. Свети Иоанн Рилски, за да освети себе си, за да бъде това, което ние днес знаем и почитаме, премина през много трудности, пред много изпитания се изправи и през всички тях премина благодарение на своето смирение, на своята силна вяра, на своята молитва и вдъхновение и пример на попреди прославили се свети отци и просветна като светило на небето. Още от първите му стъпки в монашеството, още от първите му дни на монашеско служение, знаем, че той прие монашество в Руенския манастир над село Скрино. И там е и първата негова отшелническа пещера. Оттам беше прогонен, беше изпъден, беше бит и всичко това, за да утвърди него в смирението и в любовта към хората. Но най-вече тези гонения от място на място бяха за да прекоси надлъж и нашир нашата родина и приживе да я благослови, да я освети и да създаде светилища, оброчни места, живоприемни източници, които и днес и вовеки ще свидетелствуват за праведния човек, за добрия човек, за светецът отшелник и ще напомнят на целия наш род по кой път трябва да върви, по какъв път трябва да извисява себе си към Бога и как угодил пред Бога, осветил себе си да бъде пример за тези, които са около него. Свети Иоанн Рилски
прекоси цялата наша българска земя, освещавайки я, приживе, но завърши и своя земен живот не на друго място, а в Рилската пустиня, където основа и монашеско братство, което по неговите свети молитви и до ден днешен съществува и един молитвен стожер и вдъхновение за целия ни български православен народ. Завърши своето шествие по този друг и свят, но остави преподобният отец Йоан Рилски Чудотворец завет, остави пример, който е необходимо, когато честваме неговата памет, когато си спомняме за неговото житие, да си припомним, да се вдъхновим, да почерпим от този пример и благословение и всеки според силите си, подражавайки му, да бъде достоен православен християнин. С какво днес впечатлява свети Йоан Рилски? Впечатлява преди всичко и най-вече със силната си вяра. Вярата в един истински Бог, която крепнеше, растеше в него и го извиси на това високо и дивно място да стане онзи, който наричаме закрилник и покровител по Божие допущение на нашия народ. Тази свещена вяра в Бога ни завещава свети Йоан Рилски да имаме и ние, да пазим евангелската истина, да живеем в нея и да я проповядваме както на дело, така и на слово, за да може чрез нашите скромни усилия да допринесем и ние малко за духовното израстване на тези, които са до нас и разбира се на цялата наша православна родина и България. Онова, което удивлява човеците, е дивното смирение на свети Йоан Рилски. Въпреки както казахме, че беше гонен, беше преследван, бит и така нататък, неговото смирение го правеше да заблести пред своите мъчители и гонители, защото освен смирението, той, благодарение на смирението, огради себе си и с любов, която прощава, която извинява, която вдъхновява, която покорява лошите сърца и която дава път към спасение и за спасение на всеки един. Свети Йоан Рилски Чудотворец написа завет, в който вдъхновяваше своите братя, своите последователи, а този завет не е само за тях, но и за нас, които се наричаме духовни чеда в света на свети Йоан Рилски. Този завет е актуален както за монашествуващите, така и за тези, които са в света. Защото в по-голямата си част този завет учи братята да бъдат едно, да бъдат едно семейство, да не враждуват един с друг, да не търсят чест и слава, да не се стремят да бъдат всички игумени и ръководители, да бъдат смирени, да бъдат вдъхновени в своето дело и в единомислие, в разбирателство, покорни на Божията воля, да възрастват и изграждат своята света обител. Това е актуално и за всеки един от нас. Нима църквата не учи всеки един от нас да бъдем единомислени, да бъдем целокупни, да не се делим, да не се мразим. Това, което свети Йоан Рилски написа на своите братия, е важно и за нас и е необходимо и ние да възприемем и чрез него живеейки, да пребъдваме и да оставим дълбока и трайна дира в духовния и социалния, дори и политическия живот на нашата родина. Затова светецът е наречен покровител на българския народ, не само покровител на монашествуващите, защото неговото дело, неговия пример, неговият завет е към всички и към всеки и е необходимо според силите си да се потрудим малко от малко да прегърнем онова, което той
Свети Йоан Рилски ни завеща и показа, че е действено, чисто, свято и дава добри плодове, за да бъдем онова, което и църквата, и народът ни иска от всеки един от нас. Позволете ми в този прекрасен ден, в който почитаме паметта на свети Йоан Рилски Чудотворец, патрон на този храм, патрони на този град, да ви поздравя всички отците, възлюбените вас в Господа, брати и сестри, представителите на различни организации от този дивен град, най-вече и преди всичко от името на Негово Светейшество, Софийския митрополит и български патриарх Неофит. От Негово име и от Свое име да ви пожелая на многая и благая лета. По молитвите на свети Йоан Рилски, Бог да ви окриля, да ви закриля, да ви вдъхновява, да дава на всеки един от вас, на жителите на този град, онова, което на всеки му е потребно за спасение и вечен живот, за духовно и социално преуспяване и, разбира се, най-вече и преди всичко за единение общо и пребъдване целокупно като едно голямо православно християнско семейство. Поздравявам отец-предстоятеля с организацията на днешния празничен литургичен чин и последование, отците, които служат тук в храма, всички вас, възлюбени в Господа, брати и сестри, поздравявам и певците, които огласиха Светата литургия със лъкопение, на всички Бог да ви въздава, да ви благославя и утвърждава в доброто и полезното. Честит и благословен празник на многая и благая лета. Амин. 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 Да много е.